Здравейте, приятели! Много време ме питате къде е тази кариера с Ювентус. Ами трябва да пускаме кариерата, защото сме първи, имаме дерби с Милан, имаме дерби с Наполи, имаме дерби с Торино. Ние сме въобще в много така тежка ситуация и трябва да се бориме за победи. Сърдите се като не пускам кариерата с фанатика. Виждате кой се завръща тук, Карлос Тевес. Той вече е на 3000 години, но той си е легенда и ще ми е кеф да играе рамо до рамо с мен. Ние сме 2 или 3 години по-напред от настоящето, дори повече. Не знам Тевес на колко години е. Да ви кажа честно, сигурно е бая възрастен. Но, сега ще го видим. Добър вечер, приятели! Здравейте! Директно от Estadio Esapirao. Не знам какъв е този стадион, така ли се казва. Играеме дербито Наполи и Ювентус. Роналдо е с новата си прическа и сега фанатика също с нова прическа. Изключително скъпа прическа, направена от стилист Капанов. Вежите са мускулани с конец. Той е невероятен фанатика. Фанатика стартира този матч. Голмайстор на отбора за сезона. Роналдо е това. Роналдо, давай ми я. Че я подавам. А, то докато я подавам, то батко. Айде, Роналдо. И Роналдо не може да се пребори. А, може. Той е машина, бе. За малко да бодне. Дай ми я, дай ми я. С Роналдо си се разбираме като... Обаче, той батко как ни такова, не ни дава никакъв шанс в защита. Дай да те извеждам. Айде! Айде, Чичо! Давай, айде, батко, бе. Що в мене я биеш, бе? Ей, пак не мога да подам. Но накрая ще станат нещата и ще видят те. Гей, къв съм патръв. Забрил съм да ритам. Забрих да ритам. Топка. Както вика премиерът Бойко Борисов. Той рита топка, не играе в футбол. И аз ритам топка и пропуснах това положение сега в 17-та минута. Пак ме дърпате, пак ме сецате, ама аз накрая ще ви го резна, вие ще ви. Ще ви бодна, ще ви бодна. Рано или късно ще ви бодна. Е са, ще ви бодна, е са. Давай да изнасяме, давай да почваме атаката. Ще я подам. Дигай я ти. Не мога бе, не мога бе, ей, не мога днеска да игра. Ян ли съм, залян ли съм. Айде с петичка, бе, Роналдо, айде, бе! Усети ми какво мисля, бе! А, дайте, да точно ме да ви ебал коня. Абе, тея Наполи една атака нема. Как да догона тая, бе, старши? Къде я риташ? Те изравниха териториалното превъзходство. Сега трябва да дигнеш. Матко, дай на ръба на засадата, ще му арезна с воле. С глава. Дай, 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 Роналдо! Роналдо, браво, Роналдо, браво, пичаго! Роналдо вкара. Няма значение. Важното отбора да бие. Трябва да покажем шампионски дух. Ние бяхме 10-ти в един момент от сезона. Толкова беше тежък този сезон. Така че трябва да се бориме за тази титла до края. Па дали ще се трансферираме, дали ще си ходиме, ние сме малко такъв непостоянен играч, обаче искаме титулата. Ние нямаме ни една титула в кариерата си. Играл съм за Монако, за Манчестър Юнайтед, за Сент Етиен и за Лече. Титула нямам никъде. Жадувам да стана шампион. Оттам нататък не знам какво ще правя. Ще се върна в Англия сигурно. Да ритам топка в Англия. Ние с Роналдо сме си бис-бизе. Разбираме се като яко. Ние сме гаджета. Нали гледах този клип? Той ми е гаджет. Ще я подавам, ще я подавам. Аз съм подавач, бе. За какво да бия? Искаше ми се по принцип от воле да му я прасна. Ама викам, ай, напред си асистенция. Към Карлос Тевес. Нашето момче се завръща в Ювентус и с гол, разбира се. Ако ще да е на 500 години, какво толкова? Ето го, това центриране там. Перфектно сваляне към Роналдо. Тук викам ще е изджасан, ама не е малатко. По-добре си я дам на Тевес. Тевес, че си я бележи.
2-0 за Ювентус, изключително важна предина в края на първото полувреме. С Наполи се играе трудно, но ето ние им даваме шанс. Ювентус намери себе си така малко след средата на сезона. Но важното е, че го намерихме. Намерихме себе си. След тежкото начало направо и аз половината сезон контузен, викам, ще играе ли футбол въобще? Ай сега към Роналдо! За какво да се лакума? Той не е, той обаче, тук не се разбра. Айде Роналдо, вкарай! Опа! Гледай какво спиране, а? Чакай да върнем малко назад. Не че видях къде я върнаха, но... Това Кулибали няма как да мине през него, а? И да искаш. Е, искаш да ми я дадеш. Имаш желание. Виждам, обаче... То не винаги ще става. Е, вече се изморих, бе, батко. Не мога ходим, гледай. Едва ми гледам. Нищо не. Продължавам. Трябва ще умра тук, ама трябва да биеме днес. Давай, Тевес. Пак. Трябваше да ми изчакаш малко, бе. Трябваше малко да ми изчакаш. Помагам, помагам в защита. Хайде. Сега отивам напред, разбира се. Обаче с тоя Кулибали не е малко сблъсък, като се блъснеш, все едно в стената се ударих. О, чакай. Чакай, Роналдо. Айде. Направо си ги мачкаме тоя матч. Направо си ги мачкаме. Шампионски матч. И то срещу Наполи. Другия матч срещу Милан. Дано да отворим някаква разлика и те да вземат да паднат. Край на матча. 2-0 след головете на Роналдо и Тевес. Аз имам една асистенция. Прилична игра, прилична игра. Добре движих играта. Имам един или два удара, но това не е най-важното. Опитах се да играя малко по-назад, да помагам, тъй като сега имаме двама по-офанзивни играчи, така че нямат ударите към нашата врата. Аз съм с оценка 7,5, каквато има и Роналдо, който е играч на матча заради гола. Така че, окей, доволен съм. Останалите срещи, Милан пада 2-4. Друго не коментирам. Въобще няма какво да гледам друго. Милан пада. Ние ги водим вече 6 точки. Интер, обаче Интер ги настига. Интер почва да ни диша във врата. Ама са 6 точки разлика. Виждате, ние много не вкарваме, ама и не допускаме много. 37 гола. За разлика от тея втория, третия и четвъртия си вкарваме доста малко. Ама какво ви дреме? Всъщност, щом биеме. Аз имам 17 гола и 10 асистенции. Само 24 мача имам за Ювентус. Но вие сте с впечатлението, че имам 100 мача за Ювентус, защото бях много време контузен. Харесвам я в Ювентус, ама ми се играе във Висшата лига. Какво да се прави? Тук също си има големи дербите, но... Та Висша лига си ме влече, яко. Яко си ме влече. Добър вечер, приятели! Здравейте! Уважаеми зрители пред малкият екран на Allianz Stadium посреща дербито между Ювентус и Милан. Тази среща се очертава като една от най-големите битки през сезона за нашите. Битка, която Ювентус трябва да спечели задължително. Ювентус на първо място. 6 точки е разликата между Милан и Ювентус. Доста голяма част от сезона Милан беше първи, ние им дишахме във врата, сега обаче е обратното. Ювентус показва изключителна класа в последните матчове. Карлос Тевес е тук, завърна се аржентинецът. Ето ги футболистите на Милан. Там също има много добри попълнения, млад състав, който трябва да признаем, че играе изключителен футбол. Изчезни Александро Киелини, Бонучи, Алмейда, Мреджан, Пянич, Маури, Роналдо, Тевес и на върха на атаката Владислав Методиев. За Милан на вратата ще играе Озер, Силва, Калдара, Мусачо, Калабрия, Силва, Дероси, Кеси, Борини, Котроне, Сусо. Изключително млад състав. Изключително добър състав. Дероси е изненадваш за мен. Сменил е клубната си принадлежност Рома, верността си към Рома, за да премине в Милан. Където явно хората разчитат на него. И нека преминем към срещата между Ювентус и Милан, приятели.
Тези от вас, които ме следят от самото начало, знаят, че имам кариера с Милан, която беше супер яка и се кефех много. Така че до някаква степен сме респектирани от Милан, разбира се. Милан беше велик отбор на времето. Фанатика с топката! Ще я бия! Ще я бия! Трябваше да я подам. Нека още веднъж проследиме ситуацията. Много добре на ръба на засадата ми я подалха. Гледах го, Роналдо. Ще призная, че го гледах. Но не беше в добра позиция. Нямаше да мине паса. Мусачи оттам дебнеше. Дай ми я по крилото, айде. Роналдо, ще я дам. Дигам ти я, бате. Вкарай я, де. Перфектна беше. Роналдо не типично за него, а пропусна. Аз мога и по крилото да игра. Направо му качих на главата. Гледам си го до последно къде. Обаче Роналдо не я вкара. Ядосва се с право. Може би му пречеше кокчето на главата. Може би се удари в него. Е, за какво ми я даде пак да ме набуташ да загубя само? Край на първото полувреме. Едно първо полувреме, което трябва да признаем, че нашия отбор можеше да покаже и повече. Две възможности, една пред мен, една пред Роналдо. Пред Роналдо абсолютно 100%. И аз бях сам срещу вратара. Що не я вкарах? Не знам. Матча не е толкова лек. Всъщност си е труден този матч. Пьонтек влезна. Тук добре тяло в тяло си му взех. Но сега там Тевес не тръгва. Какво да правя аз, освен да загуба? Беше тръгнал да го изведа. Милан играе на сигурно този матч. Милан ще си я дебнене до края. Дай ми я. Ебате, дай ми я по земя, братле! Ебати смутаняка, честно. Тука си абсолютна пролука да му я стрелям към вратата. Ема, ние играме за Хикс, батко. Ние играме за Хикс, аз ги виждам нашите. То, обаче така. А, дай ми я, бе, дай ми я, аз ще я направя, бе. Хайде, Роналдо. Пак ти я дам. Чакай ме малко, чакай ме. Добре, айде, какво да те правим, ти падна. Нашите момчета, тоя матч ги няма никакви. И после мен ще ме смеят, защото вече си изморих да търчим налево надесно като празноглав и нищо не се случва. Дай ми я, точно така. Не мога и аз да обърна, батко, фронта на атака, не мога нищо да направя, гледай ме. И аз съм същия Патреско като нашите. Давайте, 63-та минута, след малко ще ме смеят, че видите. Ще пуснат и Гуаин. Аз до края мога да им помогна. Това е много тъпо. Аз искам да играя в завързани матчове, в които не ги решаваме в началото, а в края. Обаче в такива матчове не ми се дава поле за изява. Треньора решава да ме смени. Подавам ти я, братле, подавам ти я. Е, сега ще трябва да направиш, братле. Сега мен ще ме смерят. Вместо да си я бия, аз гледам да съм колегиален и да подавам. Гледай са. Е, тука мога да се освободя и аз гледам да му я дам. Има време да я спре да я направи. Аз смени ме са. Сигурен съм, че ме смениш. Ето, смениха, братле. Е, за това ще се тръгна. Такива матчове ми се играят. Дерби, бате, завързано дерби. Мога да дам всичко от себе си. Изморен или не, вкарвал съм какви ли негово е изморен. Остави си ме да си довърша матча. Искам да си биеме в 90-та минута, да си изпитаме на удоволствие такова. Не, ладко, винаги аз трябва да се решава матча в началото, да направя асистенция или гол, за да остана до края. Аз искам да си игра до края в такъв матч, който е 0-0, да си биеме 0-0 в 90-та минута и да си легам спокоен. Как ще ме смениш, бе, братле? Много се дразна така, като ме сменя. И то в такива завързани матчове. Ми смени Тевес. Ето, смени го Тевес, пускаш Дибала. Место от началото ми излезе с Дибала. Нищо, че Тевес се вкара. Дибала винаги ни е важен. Въобще няма така да ръководя този отбор, ако имам власт. Айде, момчета.
82-а и 3-та минута вече. Организирайте една последна атака, поне да видя да вкараме. Няма да е тоя матч. Още си ме мене до края, аз мога да си го бодна. Теги, батко, ще ме смееш. Хайде ме, момчета, бе! Край на матча, 0-0, нулево равенство. Което не знам добре ли е, зле ли е, при положение, че Милан сега ще бие и ще ни настигне разликата. Ние не имаме никакви положения. Три удара, един беше мой, един подавах на Роналдо. Къде е Интер? Интер прави 2-2. Ами това е добре да ви кажа. Това е добре, защото ми Интер греши. Сандория там си ни настига. Наполи са пети. Кои са последни? Перуджа, Емполи и Бреша. Колко мача остават от това първенство, бе? Колко мача остават? Я да видим. Ние сме в февруари, бе. Ние можете много време, между другото, в Ювентус да играем. Ние можете много време. Приятели, това от мен е епизода. Отивам да цъкам кариерата с Локо София. Това не значи, че се отказвам от тази кариера, ама е така, по 2-3 мача си правиме и се кефиме, да не си я забравяме и нея. Абе, готино ми беше. Има тръпка. Долу има членства, ако искате да членувате, да ме подкрепите, да се зарадвам, си купа едно пепси от вас, да си купа една ракия, да се напия като куче. Това е, ако имате желание, ако не, не, не съм печалбар, ще се напия с тия пари, така че това от мене. Аре, бегите да си играете, чао, отиваме към кариерата за Локо София да снимаме.